Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли с мен, бат Сашо, на един чудесен, разкошен, райски плаж. Това, скъпи приятели, е плаж Черноморец Централен. Както виждате, едно разкошно райско кътче, само на няколко километра, около 20 от Варна. Сега, приятели, ще ви покажа и самия достъп до плажа, който става по ето такива малко стръмни стъпала или може да слезете с кола по този път. Вижте и ще продължим нашата разходка леко на север, където ще видите нещо неописуемо. Такава природа в света рядко се среща. Планината, хубавите дебели сенки слизат до самия плаж. Е, плажът е охраняем, само да кажа, ето го спасителя, който свири на някои летовници, които слизат по-надълбоко. Но вижте и самия достъп. Достъпът до плажа става по ето този път, който отива долу до хижа Черноморец. Ако искате да отидете на Черноморец юг, трябва да продължите още около 500 метри и да паркирате там. Иначе може да паркирате тук до тези бунгала и по стълбичките да слезете долу на централен плаж Черноморец. Имайте предвид, че на 5-6 места пътя е просто ужасен. Трябва да се кара много внимателно, с много бавна скорост на първа, за да се избегнат дупките. Ей, там те хора, където са сега, те ще слязат надолу по стълбичките. Ние ще слезем също. Ето ги и стъпалата, за които ви говорех. Не са много, не е проблем да се слезе по тях. Ей, тук от база за краткотраен отдих, Родина. Ето е пътечката и сме на плажа. Сега, който иска да дойде с автомобил точно долу на плажа, има направен път, който сега ще ви го покажа, но той е черен и води ето тук до този огромен паркинг, който беше естествено така създаден от природата, и плажът, който сега ще ви покажа, е, мисля, че даден на концесия. Ето идват и други автомобили, всички паркират тук в това обособено място. Само да кажа, стълбичките са доста стръмнички, трябва да се внимава. Не са много, но ето тук има почивна база на МВР, на Министерството. Бунгала са, както виждате, вижте как са направени. Хубава сянка има. Е, цикадите, те си издават своя леко дразнещ звук. Виждате какъв е терена, но долу слизаме направо в рая. Ето ги стълбите, внимателно, по парапет се дръжте и сте на плажа. Сега тук е платено. Смисъл такъв, нали, че дърше злонги, направено е. Има и свободна зона, ние ще се разположим леко в страни и аз ще ви покажа целият плаж. Виждате какъв огромен паркинг. Повечето хора предпочитат да дойдат тук с колите си, които до края там на дерето. Виждате колко много коли. Еми, ето откъде слизат, вижте. Запрашала съм малко. Истина е, който желай, може като нас по асфалтовия път. Който не е, ето откъде идват хората. Мисля, че е безплатен паркинга, не съм чул да се плаща. И идваме на Forest Beach Food and Mode, ако правилно се изразих. Ето го входа. Сега ще ви покажа и леко зачакаления черен път, който води тук до плажа. Ето го, от тук нагоре. Имайте предвид, че горе е по-тесен път и трябва да се кара внимателно, когато се разминават хората. Ето, той има знак даже 20 км. И сме на райското кътче, тук е на централен плаж Черноморец, намиращ се на 22 км от Варна в южна посока.
Виждате природата каква е, от хубавата дебела сянка на 50 метра и сме на хубавия плаж. Тук плажът е наистина разкошен, чудесен, но както казах, ние ще се преместим малко по-наляво. Надясно се отива за Черноморец, стария плаж север. Аз съм го показвал плажа там. Няма да снимаме. Вижда се, че има доста празни места. Не знам какви са цените, но както казват, за всеки влак си има пътници. И маджетове, днеска страхотно време, приятели. Забележете, грам вълна няма. Бистра, чиста морска вода, 28-9 градуса казаха днеска. И вълнение 0 бала. Слаб североизточен вятър, който след обед евентуално ще се усили. Започнем нашата разходка от централния плаж на Черноморец. Както виждате, той беше даден на концесия и много добре изглежда плажа. Ето го и българското знаме. Има места за преобличане, има туалетни, има барче. Съвсем лека музичка, приятна и най-вече чуден пухкав пясък. Страхотна чистота е тук, приятели, наистина. Говоря от природна гледна точка. Виждате пясъка колко е хубав, чист. Няма вече такива миди, както едно време вълните изхвърляха от морето. И последно време, вижте красотата, последно време тук пясъчното дъно стана разкошно. В смисъл, то преди имаше доста камъни, но както съм казвал и преди, в района теченията извлякаха много пясък, може би по-отвътре от морето. И сега е просто невероятен плаж. Плитичък, удобен за семейства, за деца, за малки деца, за големи. Въобще нещо райско. Близко е до Варна и се посещава основно от българи. Тук чужденци, ако видите, то ще бъде нещо изключително рядко. Разбира се, хората не са само от Варненски регион, има от цяла България, но повечето просто идват тук на плаж, не отсядат горе в бунгалата, защото те са, бих казал, не знам, една или две звезди, така да се изразя. Те са от социализма, реновирани, възстановени, но хората търсят повечко екстри, басейни, all inclusive, но пък идват тук на плаж. Сега, малко по на север, около 100-150 метра, вие ще видите, че хората почти стават много рядко, така. Сега тук е наистина доста, как да кажа, попретрупано да кажа, но това е положението. Хората искат да са близо до своите автомобили. Иначе ние ще повървим още стотина метра и ще се окажем на един от най-хубавите диви плажове, близки до Варна, които наистина се заслужават да бъдат посетени. Тук, приятели, виждате какъв шум и глъчка е, понеже е пълно с деца. Сега юли месец е най-хубаво времето, най-топло, водата приятна и най-важното, плитък и чист плаж. Тук един километър, както виждате напред, няма никакво замърсяване. Вижте само пясъчните скали, колко са красиви и как самия релеф предразполага летуващите. Наистина нещо, което рядко държави могат да ви предложат, включително и Гърция, където няма такъв релеф. Има на някои места, но като цяло тук е нашето Черноморие, това е характерното. Само да кажа, че сега сме сутринта към 10 часа, малко закъсняхме, но следобеден плаж също може да се направи перфектен.
Защо? Защото до около 5-5.30 до 6 слънцето е ето там горе. Но след 5.30-6 наистина вече става сянка. И в зависимост на кое място сте разположени, възможно е да останете в сянка, но това не е проблем. Просто пясъка е топъл, водата е топла и е невероятно. Не е лошо да пробвате поне веднъж в живота и нощен плаж. Честно да ви кажа, невероятно е на лунна светлина да влезете, да се окъпите. Да, тъмно е, нали, но на тези плажове няма опасност. Казвам ви, то няма камъни, няма проблеми. Ако няма и вълни, много хора съм виждал правят нощен плаж. Просто, ето един човек, който търси метал и може би по този начин съчетава полезното с приятното. И един рибар, който доста дълга пръчка е хвърлял за елария, кефалови риби, които си минават, те се движат, те не спират да се движат. Тук на пясъка, на морски червей на дъно се хвърля и като удари се хваща. Дано да хвани, сега след сезона. И ето, приятели, видяхте, за няколко минутки стигнахме до красивите и диви плажове. Сега само да кажа, малко по... Да не се притесните. Малко по-напред е възможно, понеже там плажа е наистина див, да видите и хора, които са нудисти. Не се притеснявайте от тях. Те там, понеже малко хора ходят, затова и са се обособили такова място. Това е с две думи райското място, което искам да ви покажа, приятели, и да ви кажа, че българските плажове имат своята романтика, своята красота и заслужават да бъдат посетени. Не, че не може да отидете в Турция и Гърция, ходете си, ама пък ако отделите 2-3 дена на българското Черноморие, поне ще имате база за сравнение. И като махнем минусите, ще останат само плюсовете и ще видите, че тук може човек да се прекара чудесно. Сега ще попитаме човека дали е намерил нещо. И да видим дали се заслужава търсенето на монети. Звънна. Има ли нещо? Има ли нещо? Как е? Само един лев ли бе? Ето, добре, злато няма ли? Оня ден търсих, ма се спова макарска машинка на Аспарухово. Деца паркингите, що стотинки намерихме. Да. Аз мислех, че те на плажа по-малко има, на паркинга много стотинки. Защото звънна, обаче ти го усещаш, че не е... Това показва какво има. Той показва? В смисъл, метала го различава. Всичко различава, и бижута, заровено съкровище, стотинки. Един човек гледах като тебе, обаче той нещо правеше. Влизаше и тъй, и тука. Той се работи под вода. И с лопатката штрак улова намираше... Трудно се прави. Успех ти дадам, да. Ти за кеф, нали? Ама не било забранено. Не е забранено. Само ако ти ще напи могила да... Не, там забранено. Тук може да се търси. Да, айде успех. Знаете ли, вижте една голяма медуза. Тази година мога да кажа, че от към медуза Черно море спести тези неприятности на туристите. Едно време... Едно време имаше моменти, когато морето беше пълно с милиарди медузи, които създаваха един лек дискомфорт. Сега някой каза парна медуза, нали?
Мисля, че е преувеличено. Нашите медузи не са така отровни, както австралийските. Но все пак, когато има медузи, внимавайте, защото има хора с чувствителни кожи и да не си направи някой неприятност. А, бълнички са хубави хора. Макар е, от тая гледна точка виждате, няма водорасли, няма щипалки, няма медузи, няма мухи и такива овъди да нахапят. Всичко е перфектно, чудесно. Направо бих казал, така, скъпи приятели, оставам ви да се наслаждавате, а ние ще влезем да се окъпим и да се поразхладим. Всичко добро ви пожелавам, скъпи приятели, бъдете живи и здрави, ходете си, почивайте си, защото човек има нужда от релакс. А България предлага хубави дестинации, както на море, така и на планина. Използвайте лятото, защото то бързо ще отмине и ще дойдат зимните дни, където само можем да си мечтаем и евентуално да си пуснем едно лятно видео на Бати Сачо и да си спомним колко добре сте прекарали на този земен рай. Лаш Черноморец, приятели, заповядайте! Раят е тук! Чао!